dziczą. Znajdź liba tak, tam za tezi palini. Nie mam tatko, majka, azi sam sirak. I treperia malko zima i dva. Ti batak ne siču, a samo tam. Pomnio go strašno to klame. Bjah me devet bratja, a ostanak sam. Ako ti raskaža strah šte te sam zeme. Ti pomniš li batak, pomniš li za vinag i klane. To strašno ti pomniš li batak, tam za tezi plani. Като ги изклаха, чичо аз видях, с братва над черния дръвник. А пък аз и плачех, и ме беше страх, само бачо пеньо с глас извика и... Издъхна бачо, а един хайдук баба ми под стряхата закла. И кръвта потече из нашият капчук. Мене не заклаха, бях тогава малък. Ти помниш ли батак? Помниш ли за вина и клане, то страшно ти? Помниш ли батак, там, за тези планини? От къщата тогас стиснал брабата в ръце. Бяха много те, гръмнаха зав час. И куршума татко го уби. Майка ми скочи, откъде не знам. Тя на татко зарида, не я там заклаха, скърва в ятаган. Затова съм чичо, а сега сираче. Ти помниш ли батак? Помниш ли за винаги коне? Батак, там, за тези планини. Ти помниш ли батак? Помниш ли за винаги коне? То страшно ти. Помниш ли батак? Там, за тези планини. Thank you.